Oh, que caramelo. Ей, колко хубаво на морето. Сигурно ще се върна поне с 10 кг отгоре. Дали не мога да направя нещо по въпроса, а? Можеш, разбира се. Единственото, което трябва да направиш, е да гледаш това видео. Добре, ще го гледам. Едно вкусно е. Здравей, аз съм Ники от Linen Health и днес няма да говорим за това как да влезем във форма за морето, ами по време на морето и как да си тръгнем в същата добра форма, в която сме дошли. Какъв е проблема на повечето хора? Когато тръгнат за морето, искат да влезат във форма и изглеждат по-добре. Постигат някакви резултати, по някакъв път добри, по някакъв път не. Обаче, най-голямата грешка, която се получава, е по време на морето и най-често след морето да качим 5, 10, 15 кг. Без значение колко. Изглеждаме доста по-зле, отколкото сме отишли. И естествено, мотивацията ни пада, желанието за тренировка продължава да липсва дори след морето. И общо взето продължаваме да купаваме една голяма дупка, която сме изградили. И чак някога се справяме с този проблем, а може изобщо да не се справим. И следващата година се сещаме около април месец, че трябва отново да бъхтим. Бъхтим, постигаме резултата и на морето отново сме горе-долу добре, но не чак толкова добре, колкото миналата година. Завърта се един лош кръг. Какво да правим? Какво да се случи, за да може да останем във форма и след морето? Първо, най-честите грешки, които се допускат, за да не продължат да бъдат във форма хората, две неща. Ядат като обезумели и пият като обезумели, без да спортуват. Това бяха три неща. И макар, че за някой може това да прозвучи обидно, всъщност е точно това. Рязкото отпускане. Били сме на стриктен режим, стриктна диета, не сме ядели любимите си неща, не сме пили алкохол, само и само да изглеждаме добре на морето. Но някакси границите, когато дойдем тук, падат. Искаме тази почивка да е адекватна, т.е. да не се насладим, да не се мъчим, да искаме да си хапваме от всичко, да се насладим. А не да ни е постоянно стържиш стомаха, да искаме да си отпием от някой сладък алкохол, но да ни се полага. И така, трябва ли да гладуваме и да не пием докато сме на почивка? Не, но трябва да го правим съзнателно. Тоест, да определим някакви граници на това, което ще се случи. Това, което ми се случва на момента е, че има шведска маса, блок маса и можеш да си ядеш колкото искаш, от каквото си поискаш. И когато дойдат хубавите мекици сутринта с препържените филийки и прочие, нещата ти се ослаждат. Но искам и аз да се върна добре, както съм дошъл. И затова, примерно, 5 яйца днеска, които ям цели на закуска, ям само 1-2 жълтъка, за да мога да си позволя малко по-калорична храна или примерно 2 залъка повече. Да, малко е странно, сложно да се пренася и сега броиш си калории. Не си броя калории, но гледам отгоре-отгоре нещата да са идентични. Задължително първото нещо, което искам да постигна за деня, е да си достигна достатъчния протеин, за да не чувствам неописуем глад постоянно, без да има нужда. Те ме засищат и после, накрая, оставам всичко, за да хапна каквото ми се яде, но в някакви нормални граници. Не се наяждам с вкусните работи, а тя ги оставам за наслада. Втория проблем – алкохола. Когато дойдем, има купони, има разпускане, вечерта, сядаш на тераската, гледаш ти морето, пиеш ти, много е яко. Но едно е да се наслаждаваме на алкохола, друго е да се обезобразим от него. Спокойно 50-100 мл на ден по никакъв начин няма да ви навредят. Ако отидете и се напиете като кирки, един път за 7-10 дена по никакъв начин няма да ви навредят. Това се случва в други места, където живеете, така или иначе. Но идеята е да не е 3 коктейла на плажа преди обед, а после още 1-2 след обед и вечерта някакъв тежък алкохол. Това, което препоръчваме е всички тези коктейли да тръгваме много внимателно към тях и ако може дори да ги избягваме, не защото са много вредни, просто са много калорични заради добавената захар, сиропи,
алкохола като цяло също е калоричен и става една бомба. Ако може да изпием 50-100 грама уиски, да кажем, моето любимо, което се равнява на около 200-300 калории, примерно, стъпваме на много повече, защото коктейла е 200-300 мл, докато калоричността остава същата заради добавените неща, как пак казвам, захар и така нататък. Т.е. приемаме 2-3 или 4 пъти повече, като алкохол вътре е по-малко, т.е. може да си позволим още една-две чаши, за да постигнем същия опияняващ ефект, така да го кажем. Да не говорим за безалкохолните коктейли, в които може да пием като сокчета. Много често се обезводняваме, когато сме на морето и търсим течности. И когато няма близко до нас вода, се подлъгваме и пием доста от тези коктейли. Чувстваме се по-свежи, макар че те ни дехидратират още повече и завършат един лош кръг. Така че внимавайте с коктейлите и си следете малко или много храната. Преценявайте кога, какво и защо ще ядете. Не дейте да бъдете супер стриктни, но просто си разчетете чинията, защото това може би е най-важното нещо, което трябва да се постигне. Може би често гледам на там, когато говоря за храна, защото ей, там е ресторанта, май съм гладен. Последното, най-важно нещо. Хората спират да тренират. Често това изразходва много калории. Освен на дългите разходки, кардиото и тежестите, които се занимаваме, активността, тук спада. И повечето хора не обичат да плуват с километри и се плацикат в басейна или отиват на морето, фърлят си топка, неща, които релаксират, но по никакъв начин не натоварват. Това ни отрязва 1000 или дори повече калории на ден от разхода, който сме имали. Тоест много рязък спад. Може първите 1-2 дни не, но след това задължително. И когато ние не сме физически активни, трябва или да намалим храната, или да увеличим активността, разбира се. Съветвам ви да направите второто. Нищо не ви пречи да прекарате половин час, да потренирате. Вече има почти навсякъде фитнеси. В хотелите има фитнеси. Имаме 1000 възможности да тренирате в хотелската си стая. Може да гледате клипчета тук, колкото си пожелаете, със собствено тегло, така че по никакъв начин не може да някой да ви каже няма да тренираш или не можеш да тренираш. Можеш, стига да искаш. Нищо не ви пречи, на почивка сте, няма за къде да бързате. Спокойно можете да си направите една свежа, тонизираща тренировка в рамките на половин час. Хем ще се чувствате по-добре, хем ще можете да си хапнете повече, хем формата, която имате, ще може да я поддържате. Никой не цели да имате перфектни резултати, да се подобрявате, да имате прогрес и така нататък, но един тонус, една добра фигура, която да се стремите към нея дори в морето, никой няма да откаже. Да, неприятно ви е, мързи ви и така нататък, но аз ви казвам, че ако един път го направите, ще видите, че не е толкова голяма работа и можете спокойно да повторите. Това е всичко от мен. Ако искате да видите нещо по-добро или също толкова добро като това клипче, тук до мен. Това бях аз, Ники от Lean & Healthy. До следващия път.